Знаеш ли, че в храносмилателната ти система в даден момент може да има няколко килограма излишни отпадъци, но не по начина, по който TikTok обича да те плаши? Не. Това не значи, че в теб стоят с години 5 кила стари отпадъци. Това е преувеличение. Истината е по-интересна. Вътре в теб постоянно се движи храна, течности, бактерии и неусвоени продукти. Тялото ти не е склад. То е поточна линия. Дебелото черво не е просто кошче. Неговата работа е да изтегля вода и соли от остатъците и постепенно да ги превръща в изпражнения. А това, което изхвърляш, изобщо не е само храна. В изпражненията има много вода, бактерии, неусвоени частици храна и стари клетки от лигавицата на червата. При здрав човек средното количество изпражнения на ден често е около 128 грама. Тоест, не е като постоянно да мъкнеш някакъв таен чувал с отпадъци вътре в себе си. Но ето къде става интересно. Храната не минава за 20 минути. При много хора целият път през червата може да отнеме около ден до ден и половина, а понякога и повече. Така че да, винаги има нещо в процес. Значи, когато чуеш в тялото ти има килограми отпадъци, по-точното е. В теб има движещо се съдържание, което тялото обработва в реално време. Не дребни залежки, чакащи магически детокс. Истинският проблем не е, че носиш токсини. Проблемът е, ако червата ти работят бавно, ако си хронично подут и ако се изхождаш трудно или рядко. Тогава вече говорим за функция, не за митове. Напиши думата движение в коментарите и ще ти обясня как можеш да забързаш движението, за да се прочистваш по-бързо.